Зад това видео няма скрити спонсори и то е създадено единствено с цел забавление. Номер 1. Величие. Партия Величие с лидер полковник Марков, така да е подполковник, започна кампанията си, нека кажем, неуспешно. Дали защото полковника беше забравил как да говори пред публика? Госпожо председател, уважаеми колеги, уважаеми господин Венев. Two hours later. Чухме разговори. Експертните отговори не бяха чути, за съжаление. Аз мисля, че влизаме в омагьосан кръг. Затова смятам, че трябва да се зададат правилните въпроси. А правилният въпрос е кой, как и с каква технология е имал намерение да съхранява неправомерно придобита информация. Та дори най-големият му фен, който буквално го вкара в политиката, се обърна срещу него. Не те ли досрамя да ми се обадиш, бе, полковник? Искам всички хора сега да го чуят. Викам, бе, ти заплашваш ли ме, бе? Бе, ти нормален ли си да ми се обадиш да ме заплашваш, бе? Мен, великия стратег, който си по национална сигурност си преподаваш. Знаете ли как се чувствах, господине, дет не си полковник, а си подполковник? Се обади тънко да ме сплашиш. След което от Величие решиха, че той не само не е бил лидер, ами не е бил и член. Затова те решиха да замесят него с интересен човек. И да, наистина исках да направя обобщение за това какво те са свършили през цялото време в парламента. Обаче, освен интригите около исторически парк, буквално няма нищо. Номер 2. Меч. Наистина, не знам кое е по-лошо. Лидер, който няма пари да си купи кафе, или лидер, който е сменил повече партии, отколкото аз съм сменил телефони през живота си. Наистина, ако той не може да се задържи в една партия за повече от една година, хората как очакват, че той ще се задържи към нещата, които обещал преди да влезе в парламента? И не ме разбирайте погрешно, не искам да кажа, че той е лъжец или измамник по някакъв начин, но наистина партия Меч малко ми прилича на една друга партия. Номер 3. Има такъв народ. Нямам политически амбиции. Не съм тръгнал да влизам в никакъв парламент като политик. Ако исках, щях да го направя много отдавна. Аз нямам политически амбиции, наистина ще го татуирам. Казвам го непрекъснато от не знам от колко време вече. Колкото и пъти да ме питате, ще ви отговарям едно и също. Нямам политически амбиции. Най-голямото разочарование от 2021 година насам. На първите парламентарни избори през 2021 година ИТН получи около 17,4-17,7%, което ги превърна във втората политическа сила и единствените, които бяха над тях, бяха ГЕРБ-СДС. Това им даде невероятните 51 депутата в парламента, а дори на предсрочните парламентарни избори през 11 юли, няколко месеца по-късно, спечелиха дори 65. И общо взето това бяха хубавите новини за ИТН. Господин Йорданов, продължавате да твърдите, че ДПС е ново начало, не е имало участие във властта, не е имало... В музея на сглобката и разгледай. Да, те буквално са малкото ДПС. И въпреки, че първоначално само гласуваха с тях, то тази година ги видяхме и да управляват с ДПС. И всички знаем как завърши това. Затова, след като за пореден път разочароват своите избиратели, е нормално да се зададем следния въпрос. Колко живота има ИТН?
Умряхте ли вече? Умирате ли? Не знам какво трябва да стане, за да се появят отново на следващите избори. Или... да. Номер 4. БСП. Да, БСП трябва да спечелят награда за най-безлична партия в парламента. И това не е защото те са спрели да пазят своите ценности, ами просто вече има нов вариант и се казва Възраждане. Номер 5. ДПС. Можем да говорим защо е добре да сте ДПС. Защо е добре да съм добре ДПС? да сте ДПС. Защо е добре да съм Защото ДПС? държавата ще бъде добре. Ако искате държавата да е добре, значи ще бъдете ДПС. Сега сериозно на... Да, видяхме колко сме добре. И въобще, има ли смисъл да казвам каквото и да е за ДПС? Буквално, техният лидер е може би най-мразеният човек в цяла България. Номер 6. Възраждане. Да, българската партия Възраждане, която изпитва затруднения с написване на думата референдум, обеща на своите избиратели да не допусне България да влезе в еврозоната, забраниха ваксините и не позволиха на България да се напълни с имигранти, защото влязахме в Шенген. Да, и бяха обещали да върнат партийната субсидия, защото нямали нужда от нея. И това се оказа лъжа. Обещанието, че ще се откаже от партийна субсидия, Костадинов рекламира широко през цялата кампания. И в национален ефир. И вие се отказвате от тях. Да, и не виждам какво толкова странно има, защото ние го бяхме записали в нашата програма и за това нещо говорихме в нашата кампания. Ние смятаме, че по принцип субсидия за партиите не трябва да има. Ой, ако се чудите какво стана всъщност с субсидията, която трябваше да върнат. Как сте? Как трябва? Идохме да ви видим къщата. Заповядайте. Момент. Само да го прибера. Това ви е новата кола. Радвам се. Тя не е нова. От кога ви? Тя е от миналата година. А от кога взимате субсидия? От 2017. Субсидията беше получена първата, ако не се лъжа, някъде юни 2017. Това ли е къща сега? Да, тя е къща Близнак. Ето това е къщата. От кога сте тази къща? От кога купихте? Къщата е купена декември месец. Преди половин година. 5 месеца. Да, там някъде. Това е, то е общо взето, това е двора. До тук. Хора, поне аз по моя опит знам, чиновници, общински и всякакви такива хора, които правят разни далавери. И проформа теглат кредит, за и след това го изплащат пресрочно. Пресрочно го изплащат, проформа го теглат. Така е, разбира се, има такива, да. Биха си помислили, че вие правите също. Вижте! Минута мълчание за всички, които гласуваха за Възраждане. Номер 7. ППДБ. Да, ако трябва да избера една партия, която може да се каже, че направи успешна година, то най-вероятно трябва да кажа, че е ППДБ. Хората буквално организираха най-големия протест в цялата страна и успяха да свалят скандалния бюджет, който Бойко Борисов, Пеевски и тяхното малко куче Тошко Йорданов сътвориха. Та дори направиха една, бих казал, доста добра песен. Когато падне Пеевски, не искам аз да съм отдолу, за да не падне върху мен. Наистина, сега като се замисля, след всичките простотии, които те направиха през изминалите години, като например това да се коалират с ГЕРБ, тази малка победа, която направиха през тази година, сякаш накара хората да забравят за предишните техни проблеми. Та дори ги спрягат отново за първа политическа сила. И не знам какви лоши неща да изкарам за тази партия, защото поправете ме ако греша, но това не е ли единствената партия, за която не е изваден абсолютно нито един компромат през годините, освен Кирил Петков с жена, спекулация, че Асен е гей и
Да. А и ето тази простачия. Палка тя, бе това си ти. Искаш да ме палиш, ама ще изгориш за палка тя. Номер 8. ГЕРБ СДС. Поредна година, в която ГЕРБ саботира България и даже тази година толкова сериозно се прецакаха, че се говори, че ще загубят половината от избирателите си. А и техният лидер Бойко Борисов вече е на възраст и трябва да се готви някой друг за смяна, защото той, меко казано, вече просто се бава с журналистите. Искам да ви попитам по повод статията в Шпигел, дали имахте шанс да прочетете, за всичко, което се случва последните години, свързано с господин Пеевски, за когото ние не говорим. Искам да ви попитам, когато четете неговите медии, потребявате от неговите бизнеси, ваши или как да ги нарека общи на всички, Шпигел интересно значи огледало на немски. Искам да ви попитам, започнахте ли да виждате в огледалото, когато се погледнете Пеевски? Благодаря ви. Това е категорично мога да кажа, че не е верно. Категорично. И с цялата отговорност на това, което казвам. Такива приятели вие нямате. Цецо Василев няма. И той е идвал. Никога не съм го виждала в живота си. Аз съм го виждал. Аз съм го виждал. Идвал ми е в къщата, през гаража влиза, горе се кри по таваните, че Пеевски го гонеше тогава. Вие сте го И аз го спасявах. Аз го укривах като ятак. Защо? Защо сте го укривали? Мога да изкарам 1000 неща за ГЕРБ и за Бойко, но не мисля, че има смисъл, защото всички знаем с какви неща са замесени. И да, хора, това беше от видеото. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, оставете лайк. Ако искате да виждате още от това съдържание, се абонирайте за канала. И наистина, ако имате някакви предложения какво да бъде следващото видео, напишете долу в коментарите. И да, надявам се да ви е харесало наистина. Това е първото видео, което правя и тепърва ще ставам все по-добър и по-добър. Така че да, Happy New Year и до следващия път.